Здравейте, аз съм Зорница, може би разопаковане или поне първи впечатления за някои продукти и ревю на PR пратки. Тези видеа са много популярни по други канали. Аз не съм правила такова до момента, защото не получавам много PR пратки. Отказвам огромен процент от тях. Какво е PR пратка? Рекламния отдел на дадена компания изпраща тестери или тип рекламни продукти на хора, които да ги разгледат, да ги тестват и да дадат своето мнение. Такива хора са блогъри и влогъри. Това е нещо като когато ви дават някаква мостричка в аптеката, когато си купите нещо. Един от честите въпроси, които получаваме, какво да направя, за да получавам и аз PR пратки. Аз не съм правила нищо. Получавам имейл или обаждане от представител на дадена компания, който ме питат в имейла или в обаждането, ме питат искаш ли да тестваш ADC какво, бихме се радвали да чуем твоето мнение. Както казах, много голям процент от случаите отказвам, защото знам, че продуктът няма да ми допадне, не е нещо, което бих си купила. Чувствам се така, че ако мразя броколи и отида на шведска маса, няма да си взема броколи, само защото се предлага безплатно там и мога да си взема колкото искам. Ще взема от нещата, които ми харесват. Та сега в това видео ще ви покажа PR пратките, които се съгласих да получа, защото си мисля, че ще ми допаднат. Започвам с Революция и това е една семейна пратка, в която има 4 метални сламки и към тях има и такава четчета тъничка, с която да се почистват. У дома ни се налага да използваме много сламки, децата си искат. Катя пие или с сламка, или от чаша, не може да пие от бутилка, затова когато сме някъде навън, имам сламка за себе си. Винаги съм харесвала металните сламки, за първи път се срещнах с такава преди 14-тина години в Германия, страшно много ми хареса, но не бях засичала, може би не съм търсила достатъчно усърдно, не бях засичала. Тези са много добре направени, 4 са, за да има по една за всеки един от нас. Събират се в дамската ми чанта, естествено в някакво, например, целофанено пликче, за да не се пръши и да не се пълни с буклуци. Но много ми харесва идеята на многократно използване. Пробвали сме да заменим пластмасовите сламки с хартияни, за да няма контакт с пластмаса и химикалите и така нататък. Но хартияните имат един характерен вкус, който прави всяка течност, която минава през тях, много неприятна. Нещо много идейно отново от Революция е лъжица, аз много грубо отворих пакетчето, лъжица, която може да изядете. Лъжицата е крекер и след като приключите с храненето, можете просто да си я схрускате или пък, ако не искате да ядете лъжицата си крекер, може съвсем лесно да се разгради в природата много бързо или пък да стане храна за птички. Линк към сайта на Green Revolution и на всички останали неща, които ви показвам, ще оставя в описанието по-долу. Продължавам с една пратка, която първо много ме заинтригува, а после ме впечатли. Това е от Fun Ethic. Ето какво представлява. Започвам поред с това, което ми беше най-интересно. Това са кърпички за сваляне на грим за многократна употреба. Изглеждат, ето, такива квадратни, в пакетчето има. Приличат на нещо средно между хартия и плат. Тънички са, но имат достатъчно релеф, защото знаете, ако е твърде гладка, няма да може да свали хубаво грима. Тествах 2 пъти, много ми допадна. Знаете, аз съм показвала в хаотичните си видеа други кърпички, които вече не внасят на Ебелин, продаваха се в Дием, сухи, мокри кърпички. Аз използвах за еднократна употреба, но тези са за многократна употреба. Ето как изглеждат, когато нанеса мицеларната вода и сваля грима си. Опитах да ги измия на мивката, да ги изпера с течен сапун или с нещо, не стана. Ще ги пусна в пералнята, но първо исках да ви ги покажа. Така е посочено и на опаковката, че се перат в пералнята и могат да се използват многократно. Харесват ми, защото не попиват много продукт. Когато използвате памук, особено по-дебели тампончета за грим, имам чувство, че се изразходва твърде много продукт, не върху лицето ми, а просто да
напои памучето. Тук имаме нещо страхотно и нещо, което не ме впечатли. Ще започна с това, което не ме впечатли. Това е дезодорантът против изпотяване. Той е за над 30 години. Ароматът му е страхотен. Много ми харесва. Необичайен, но на мен ми действа някак еуфорично. Без алуминие, съдържа етерични масла и различни подхранващи съставки. Би трябвало да предпазя 24 часа, но аз съм с проблемно изпотяване и не е достатъчно ефективен при мен. Но ако вие нямате такова прекомерно проблемно изпотяване, може би ще ви хареса. Това пък е нещото, което ме впечатли. И го тествам, вече съм изразходвала може би около една пета и измести друга моя любима мицеларна вода от първото място в любимостта. В класацията ми е за любими. Това е мицеларната им вода, отново от серията над 30 години. 98% биосъставки, мисля, че беше. Нищо друго не сваля спиралата ми толкова лесно, като тази мицеларна вода. Тествах я с техните кърпички, тествах я с памуче, тествах я с други почистващи, например микрофибърна кърпа или полираща кърпа. Разкошно и много бързо сваля спирала. Казвам спирала, защото аз не използвам много друг грим, но има картинка и децата решиха, че е играчка, заиграха се с нея и я хвърлиха, намерих я зад бюрото. Но докато 2-3 дни беше в неизвестност, използвах предходните си мицеларни води и така можах да направя сравнението. Наистина това е най-добрата мицеларна вода, която съм използвала до момента. Малко по-различна от стандартните мицеларни води, защото има цвят на бира. Няма особен натрапчив аромат, нито парфюмен, нито твърде натурален. В състава си има натриев бензоат, към който аз реагирам бурно и ставам червена като керамида в лицето, но тук реагирах само първия път, за около 10 минути имах раздразнение на кожата, после, може би защото една от последните съставки използва се като консервант, за да няма феноксиетанол и от този продукт повече не съм имала раздразнение. Ако си търсите ефективна, натурална мицеларна вода, препоръчвам с две ръце. Имам три любими съставки за кожата. Гликолова киселина, хиалуронова киселина и витамин С. Това са мостри от новата серия на Нивея, която е с коензим Q10 с витамин С. Това е дневния крем с SPF 15. Това е околоочен крем против бръчки, отново с коензим Q10 и витамин С. И нощен крем за изморена кожа и такава с фини линии. Цялата серия е за между 30 и 40 годишни кожи и очи. Все още не съм тествала, но със сигурност ще си кажа мнението в празни опаковки. Няма да използвам крема за лице, него ще го използва съпруга ми, ще дам неговите впечатления. Но на тези двете ще дам шанс, като този околочния крем ще пробвам и върху цялото си лице. И този нощните кремове малко повече ме притеснява, защото са малко по-тежки, по-мазни. Аз не се погаждам изобщо с кремове, но все пак по-нататък ще ви дам мнението си за тези продукти. В такава торбичка пристигна 3D маска за сън и по същата торбичка изпаднаха и тези тапи за уши. Маската е еластична и отзад е с велкро, за да я регулирате допълнително. Ако често пътувате или нямате блекаут завеси, които да затъмняват цялото помещение, където спите, това прекрасно обгръща очите, за да не виждате светлина. Аз имам подобна маска, но тя отстрани има луфтове. Тук, поне при моя нос, се образува мъничко, ето тук около носа съвсем малко прозира светлина, но ако си затворя очите, не я усещам. Тапи за уши си носих, ако си спомняте, в багажа за родилното отделение, не ми се наложи да ги използвам. Към първата турбичка на Get Some Rest има и втора, в която има чехли, такива тип хотелски и надуваема възглавничка за път. Отново биха ви били изключително полезни, ако пътувате често. Или пък са чудесна идея за подарък за някого, който знаете, че пътува често. Особено в командировки. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се да ви е било интересно. Ще се радвам да споделите в коментарите дали бихте искали и занапред да правя такива видеа.
Също така ми е любопитно да споделите кой от тези продукти, които ви показах, ви е любопитен на вас. Благодаря ви, още веднъж ще бяхме заедно, ще се видим отново в следващото видео, а вие се усмихвайте повече и бъдете здрави!